Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Borda Game. В последната седмица, за съжаление, нямахме абсолютно никакво време за работа по канала и честно казвам абсолютно никакви сили, за да произведем нещо качествено, защото в крайна сметка идеята не е да отбием номера, като просто качим нещо, в което няма никаква стойност. Но ето ни отново, Посвещаваме днешния епизод на продължението по темата за футболните таланти на България. Продължение спрямо епизода, който качихме преди вече, мисля, стана около месец с 50 топ български таланти и футболното бъдеще на България. Ако не сте го гледали, ще се радваме да го направите. Вярваме, че ще ви хареса. В него ще разберете точно какъв е подхода при развиването на темата. Сега няма да повтарям всичко, защото някои хора вече са неясно е и не е нужда да им го обяснявам. Отново ще бъде още по-прекрасно, ако харесате и двата епизода, оставите своя коментар по темата за футболното бъдеще на България и съответно станете наши последователи, защото продължаваме да си гоним цифра от 5500 абонати, тя е съвсем близо, след това е 6000 и така катерим с ваша помощ. В това видео имаме две основни цели. Първата е да оценим вашата помощ, именно всички имена, които бяхте така добри, и сме ви супер благодарни за това да напишете в коментарите под предишния епизод по темата на момчета, които сме пропуснали, които заслужават да влязат в този доста разширен списък, който изготвяме, така че ще видите, вашата помощ по никакъв начин няма да остане а, подмината, разбира се. И във втората част на този епизод ще ви покажем имената на някои момчета, които са с двойно гражданство, едно от тях разбира се е българско и могат да играят за България в бъдеще, дори, както се казва, в следващите няколко месеца, ако бъдат повикани, ако се съгласят, ако ръководството на националния отбор селекционера най-вече Председна, че тези момчета имат нужните качества. Не е казано, че всички те ще станат национали на България и всички са топ таланти, но това са възможности. Тоест, ще видите, че изворът, от който България може да черпи футболисти е доста обширен, дори от доста момчета в чужбина. Със сигурност има и много други имена, за които ние не знаем и а, няма да видите в това видео, но в бъдеще ще се завъртят. Така че от там на не България просто трябва да има правилен подход при развитието на националния отбор и работата с тези момчета, когато влязат в националните селекции. Да не губим повече време, останете с нас на Борда Гейм. Започваме с вашите предложения или аз би ги нарекал честно казано, вашите съвети и ние ги оценяваме много високо. Като от имената, които сте ни написали в коментарите под предишното видео, общо взето съм изключил 2-3, за които все пак съм преценил, че към момента не трябва са в този разширен списък и може би в бъдеще първа ще изпъкнат, но все пак съм направил някаква лична преценка, мисля, че така е правилно. Първо ще обърнем внимание на вратари, защитници и тъй като говорим все пак за по-малко имена. В първия епизод имахме над 50, т.е. не сме пропуснали чак толкова много, но както и там казах. Беше за мен напълно очаквано. Да, разочароващо лично за мен след това като усещане, но напълно очаквано да пропуснем някои доста популярни имена в опит да ви покажем някои, които са по-млади на 17-18 години, не толкова известни, така че пропуснахме някои по-популярни. При вратарите показахме, че имаме в момента супер избор за националния отбор. Прибавяме три имена. Това е на Димитър Шейтанов, който вече е на 23 години, вярваме е достатъчно добре известен за повечето от вас. Играе за септември и той е основен футболист там в момента бивш младежки национална България. Беше за малко в Португалия в състава на Авеш, там обаче кариерата му не се разви бляскаво. Доколкото си спомням, преди няколко години имаше някакви разправи между Шейтанов, родителите му и Левски за това, че той не получава нужния шанс за изява там и така стигна до напускането му, но зарадо сега все пак го гледаме да играе редовно и той имаме възможност да го наблюдаваме в мачовете на септември. Християн Славков е име, което ни подавахте в коментарите на 19 години, основен вратар във втория отбор на Ботев Пловдив, младежки национал на България, също много важно футболист на Канарчетата и може би те първа следващите години ще се превърне в основен вратар на Ботев да се надяваме. Изключение тук спрямо възрастта, която сме определили да ви показваме футболисти до 23 години, прави Димитър Митов, защото много правилно ни беше припомнено, че той влезе в идеалната и да не се торка на Фейкъ през миналия сезон, след страхотни матчове и супер спасявания, които направи за състава на Кембридж Юнайтед. Така че Димитър Митов също е някаква опция, изобщо бройката на вратарите от които и Крастайч може да избира е огромна, както се казва там не трябва да имаме слаб матч общо взето и винаги да имаме а, класен вратар под рамката. При защитниците само две имена и двете са също достатъчно а, популярни, започвам от долу нагоре, първо с това на Иван Торицов, който разбира се влиза в нашата възрастова категория, той все още на 23 години, който ако не ме лъжи паметта навърши лятото футболист на ЦСК, като има вече 9 мача за България. Основен футболист на червените в последните сезони. А, справя се поне от това, което аз гледам от българското първенство от мачовете на ЦСКА. А от това, което разбирам, се справя доста добре, най-вече в а, защитен план. Но това е футболист, който наистина може да бъде от полза на националния отбор. Също въжи и за Патрик Габриел Галчев, 21 годишния крайен бранител на Левски, който е младежки национално на България. Има 7 мача като титуляр за сините от началото на този сезон. Трябва, разбира се, да отбележим страхотните му изяви, когато бе в и да не се торка срещу Паук. Тогава Левски имаше проблеми с а, десния бек. След това беше привлечен а, Жереми Петрис, ако не бъркам. И за съжаление той започна да играе по-често от Патрик Габриел Галчев. Ето това е един основен проблем, който беше засегнат и в коментарите под предишното видео по темата от някои хора, че да, имаме талантливи момчета в българското първенство, но все така се оказва, че колкото са талантливи, дойде ли чужденец, той играе по-редовно, така че се надяваме, че Патри Габриел Гачев по-често дори ще бъде и и Няма да се налага Лески там на всяка цена да разчита на чужденец. При нападателите също от две имена. Първо това на Преслав Буруков, който е на 22 години, играе за Локомотив Плодив и той е основен играч. Младежки национална България от началото на сезона за смърфовете от Плодив има 14 мача 3 гола и една асистенция. И а, Димитър Митков, който пък прави впечатление с изявите си за Локомотив София. Той е биш младежки национал, макар че все още е само на 22 години. Вкара 7 гола за сезона и с такова представяне и нищо чудно в даден момент да бъде викнат и в мъжкия национален отбор. Дори и за проба да бъде тестван, да се види как може да се впише, дали може да помогне на лъвовете. А, преглеждаме първо тези три позиции, защото най-много са имената на халфовете. Нека ги погледнем сега. Сами виждате, че списъка при полузащитниците, да си го кажем на български, а не да използваме думата на халфове, е доста сериозен. Започваме с Доминик Янков, таланта на Лудогорец, който е на 22 години и вече има 15 участия в мачове на националния отбор. То е, говорим, тоест говорим за момче, което и е с достатъчно опит към момента при изявите си за Луговете, на трупа и достатъчно мачове за Лудогорец. Изобщо Доминик е доказал, че е много техничен и сякаш се му трябва малко повече време, за да озрее като футболист и може да стане чудесен играч. Николай Златев е един от отличните таланти на Черноморе, за който вие ни споменахте и също не трябваше да пропускаме още в първи епизод, но случват се такива неща. Той е само на 17 години, Национална България до 19 години. От началото на сезона за моряците има 14 мача, т.е. играе редовно с 2 гола и една асистенция. Стигаме до Левски и Андриан Краев, който под ръководството на Станимир Стоилов се ушлайфа като един чудесен дефанзивен полузащитник. Той е на 23 години все още има вече 2 мача за националния отбор. Не съм описал статистиката за Левски, защото е ясно, че той има достатъчно много натрупани мачове. Няма какво толкова много да ни изненада, че той играе доста често за Сините. Станислав Шопов от ЦСК е на 20 години. Той е младежки национална България към момента с 18 мача през този сезон. Тоест, също виждаме тук един млад футболист, който в един от двата големи български гранда в момента играе редовно. Хайде да не кажем постоянно всяка минута, но играе редовно, получава шансове за изява. Стигаме до юношите на Шалки 04, възрастова група до 19 години, където откриваме името на Неджип Хаджа. Той е само на 17 години. Национална е на България в момента до 19 години, и ако не ме държа паметта беше играл и за националния тим до 17, но това е момче, което е родено в България, развива се в страхотна академия като тази на Шалки 04 и дано се превърна и в ключова фигура. За националния отбор в бъдеще. Красян Колев от септември той изпъква към момента в първа лига, както вие ми подсказахте, с а, своите 18 години, с 14 мача през този сезон с силно представяне към момента е Юношески национална България до 19 години. Още няколко имена, Иван Тасев от Пирин, аз успях по някаква случайност от началото на зона да хвана 2-3 мача на Пирин, които се играха в по-криви дни, да кажем понеделник или петък и ми се отдаваше възможност. Видях именно Иван Тасев, който е на 20 години, а, определено се понрави за мен с играта си. Той е младежки национална България, но мисля, че все още не е записал дебют за тази селекция, иначе за Пирин от началото на сезона има 13 мача и 2 гола. Илян Илиев младши, който в момента е в Аполлон Лимасол, за съжаление от началото на сезона беше контузен, иначе е само на 23 години, съвсем скоро се завърна и изигра първия си мач. През сезона той разбира се национална България вече е бил викан при мъжете. Станислав Иванов е име, което може би за някои хора остава някак в страни, откакто се премести в Съединените щати, за да играе за Чикаго преди няколко години, все още само на 23 години, аз ще си кажа лично не, не ми харесва, че е играл само 15 мача през цялата 2022 година и е вкарал само един гол когато говорим за талантлив млад футболист, той няма как да се развие, няма как да изпъкне без да играе достатъчно. Тоест за мен винаги такива са моите разбирания. По-добре, когато имаш талант, да си някъде където ще играеш, дори и в по-низко реномиран отбор, да кажем, дори ако искате в българското първенство да бъде преотстъпен под найем в някой по-малък отбор, но да играе редовно във всеки матч и да се развива, отколкото дори да е в Штатите, в Чикаго, със сигурност като обстановка може да е добре, но няма достатъчно много мачове. Не съм сигурен дали през тази кундина няма контузия, признавам си, някой може да подскаже. И някой беше написал в коментарите на първото видео по темата за Митко Митков, че имам, че е страхотен талант, и аз съм го чувал, но страда от контузи и той в момент играе за Берое на 22 години. мисля обаче, че има проблеми с травми през този сезон, иначе преотстъпен от ЦСК, бивш младежки национал на България. Това е списъка с халфове, който прибавяме към целия голям списък с полузащитници от първото видео. Имате предвид, че тук не говорим само за вътрешни халфове. Включили сме и крила, външни полузащитници и така нататък. Съответно, за да не правим прекалено много части на видеото. Отново огромни благодарности за вашата помощ. Ако пак се сети за някое име, добавете в коментарите. То ще бъде прочетено от много хора, сигурен съм. Така че отново ще бъде важна добавка по темата. Сега да минем към момчетата с двойно гражданство. Скъпи приятели, имайте предвид, че този списък на момчета с двойно гражданство, които могат да представляват и България, нямаше да бъде възможен да ви бъде показан без помощта. Тя е безценна на Емили така че и благодаря от сърце наистина и пред всички вас. Тя ни подаде голяма част от тези имена, съответно аз се поразрових за малко повече информация, но както и с нея си коментирахме и в с лични съобщения в лични чатове. А, странното е, че понякога дори такива имена на момчета, които имат българско гражданство и се развиват добре в футболно отношение в чужбина, остават непознати за хората в българския футболен съюз и трябва някакви външни хора, които дори не са част от футбола общо взето, да им ги подсказват и те тогава да се сетят, че могат да се обърнат към тези момчета, към родителите им и да потърсят начин те да играят за България. И това не се е случило веднъж, а много пъти. И това разбира се озадачаващо. А тук съм написал доста имена. Започвам с тези, които имат малко по-впечатляваща визитка, да кажем, до момента. Като, например, име като Николай Якобсен Христов. Да, второто име звучи скандинавско. Той е от Норвегия на 22 години ляво крило играе за норвежкия Гророт и през този сезон, по нека момента, в който вадих информация за него, това беше вече преди около месец, от тогава на сам най-вероятно статистиката се е променила, но все пак звучи страхотно, че той има 24 изиграни мача, 6 гола и 2 асистенции и Гроруд е отбор от второто норвежко ниво. Сега веднага някои от вас ще кажат, ама защо трябва да гледаме такива момчета, които играят по втора и трета дивизия в чужбина да считаме, че са по-качествени от тези, които играят, например, в първа лига. Не, не на всяка цена трябва да го считаме, но трябва да имаме ви, че имаме момчета, които се развиват със сигурност, готвейки се по по-модерни методологии в клубове, които са в чужбина и в Западна Европа, ако щете, и в Скандинавието, където мисля излично да ви казвам как напредва футбола в последните 20 години, че и повече. В момента, Якобсен Христов, според неофициалните данни на Transfermarkt, всички числа като суми, които виждате на дъската си, именно от Transfermarkt, той оценява на 200 000 евро. Говорим за момче, което видимо играе редовно и кой знае, може и те първа да играе за по-голям тим в Норвегия. Продължаваме с Омера Гвадиш. Признавам, че с произношението на, на имената на израелски футболисти, изобщо на хора от Израел не съм никак Перфектен, така че се извинявам ако някъде бъркам. Той е на 21 години. Десен Халф играе за Поел Йерусалим. В момента, като през минане сезон, обърнете внимание, има 20 мача в елита на израелския футбол в първа израелска дивизия. И струва 175 000 евро. Такава е пазарната му цена. Продължаваме също с момче, което е в израелското първенство. Това е Офир Бембиништи, който е на 22 години. Централен защитник, високи 194 см. Играе за Ирони Кириач Мона и според те официални данни, пазарната му стойност е 150 000 евро. Също момче, което играе редовно в израелското първенство, доколкото си спомним, ако не ме лъжа памета. Прибавяме името на Яния Танасов. Видях, че беше споменат, ако не се лъжи, именно от Емили в коментарите а, под а, първото видео по темата за българските футболни таланти. И веднага някой беше опонирал, беше казал, а то Яния Танасов, вече е национална Северна Македония. Да, дебютира за Северна Македония през 2021 година, но има само един матч, така че в никакъв случай все още не е невъзможно той да бъде а, привлечен да играе за България, тъй като има българско гражданство, той е полузащитник на 22 години, в момента играе за състава на Хайдук Сплит. И те първо ще видим. А, именно такава е логиката, че дори когато имаме добри футболисти в чужбина, които заради друго гражданство, различно от българското, могат да бъдат национали на, да кажем, по-класни футболни нации към момента, спрямо нашата. Те могат да са юношки, млад... юношески, младежки национали, но в даден момент стигнат ли ниво мъже, те може и да не бъдат викани. Там вече пресявката е жестока, може и да не попаднат в национален отбор. И има много примери дори в други спортове, как такива играчи, които вече в мъжки отбор не биват викани, накрая решават, че на тях им се играе за национален отбор, биха подкрепили а, другата държава, а, в която имат гражданство. Така че това е нещо, от което България може да се възползва в бъдеще. Продължаваме с момче, което е в състава на ЦСК в България. Това е Илия Шаламанов Тренков. Той е на 20 години. Ако считаме, че нямаме достатъчно вратари от всички, които изборихме до момента в двата епизода. Толша Ламанов Тренков също е вратар на 20 години а, с пазарна стоеност 125 000 евро, но до тук е играл за а, младежки национален отбор на Австралия до 23 години. Някаква по-странна възраст, разбира се, но той също е опция, също има българско гражданство. Продължаваме с Емануел Мирчев, който е на 20 години, вече е играл, обръщам внимание, както за юношеския отбор до 19 години на България, така и за младежите. Той е дефанзивен халф, в момента е футболист на един от по-низко дивизионните отбори в Германия. Това е Телтония Отесен, но Емануел Мирчев е юноша на Хамбург, така че може да си представите, сигурно се е подготвен добре в тактически и в физически план и по неофициални данни струва 100 000 евро. Написал съм не случайно в червено името на Калоян Костадинов, който е на 20 години, по подобие на Якобсен Христов, също се подвизава в норвежкия футбол. Той е продукт, ако не се лъжа на Стабек, дори е юноша на този отбор, който доста често е и в първа норвежка дивизия в Елит Сериен. Костадинов е вътрешен полузащитник. Той е с български родители, които са емигрирали в Норвегия, ако не ме да лъжа помета целият му живот, преминава там. Но вече е играл за национални юношески и младежки отбори на Норвегия. Но пак стигаме до тази тема, че когато стигне на ниво мъже, а това съвсем скоро ще стане, да кажем след една-две години, той изведнъж може да види, че там няма шанс и може да реши, че му се играе за България. Сега, винаги с условието, че не е ясно колко от тези момчета наистина искат да представляват България и изобщо чувстват се увързани с България, без значение кой от двамата родители е българин, да кажем, не е ясно дали те ще имат това желание, тази мотивация. Разбира се, много е важно всичко това. Ние можем да викаме един куп играчи, но важно и те да се чувстват привързани по някакъв начин, не само да дойдат, да разхождат фланелката. Както казваме. Прибавя съм името на Велко Еленкович, доколкото разбрах това е сина на Небоша Еленкович. В последните дни се заговори за него по българските медии, че също Крастайч планира да го викне в селекцията си в близко бъдеще. Той е на 19 години централен защитник, играе за отбора на Войводина в Нови Сад, оценен е на 100 000 евро, като до тук е бил национална Сърбия до 16 и до 17 години. Но виждате, сега вече на 19, т.е. има една пауза, един период, в който Велко Еленкович не играе вече в национална отбор на Сърбия и ние можем да се възползваме от факта, че той все пак е приличен футболист, поне от всичко това, което прочетох. Петър Петковски е друг подобен пример. Той, например, вече е на 25 години. Той е идеален пример, всъщност. Той е ляво крило. Играе за състава на Бутушани в Румъния. Вижте, оценен е на 250 000 евро. Бива е младежки национал на Северна Македония, но при мъжете не е викан. И пак, значи, говорим за талантлив състезател, който до данен момент е изпъквал, бива викан в националния тим на Северна Македония, но ние пак можем да се възползваме и да разчитаме на, къв, на такъв футболист, ако решим, че ни трябва, разбира се, не на всяка цена. И може би едно доста популярно име, виждам, че съм объркал тук а, леко първото име, Антонио Фоти, забравя самото на края, за това е леко прекъсване във видеото. Той е на 18 години, полузащитник, има и брат Християн, който е малко по-голям от него, на 20 години и двамата са родом от Варна. Баща им е ме, Кипарец, майка ме българка. И двамата са родно от Варна, развиват се в академията на Черноморе, оттам обаче семейството семести в Кипър, съответно те преминават в школата на Омония, в Никозия на най-подкрепения клуб в Кипър, който разкори игра с Манчестър Юнайтед. И аз имах удоволствие да коментирам и двата мача, което беше супер. И от Омония таланта му беше забелязан и отиде дори в Айнтрак Франкфурт Антонио Фоти, като в момента играе под найем в Хановер 9-6. Да, много хора веднага ще кажат, със сигурност познават и неговата история и тази на брат му. Той е юношески национал на Кипър и изглежда, че се разчита много на него там, но те първо ще видим дали като стигне до мъже, отново ще бъде национал. Иначе Антони Фот е играл за националния тим на България до 15 години, брат му Християн за този до 17 години. Той минава по същия път, сами разбирате, семейство семести и той отива в школата на Омония и сега не играе на чак толкова високо равнище като брат си. Но това са все примери на момчета, които ние по начин може да използваме, ако те наистина искат да играят за България. И сега още няколко имена, вече буквално са с изброяване, много набързо, без прекалено много детайли. И последните имена, които така или иначе е, съм извадил и а, ни бяха а, предложени от Емили Тързиева, така че а, не ми се искате да отиват в небитието. А, Виктор Николов, той е на 21 години, вратар, играе за Понтеведра в Испания, вече е бил викан за младежкия национален отбор и дори е играл за тази ни селекция. Беркин Юзгюр е на 18 години и също е вратар. Той играе в състава на Гьостепе в Турция, като е национална на Турция до 15 до 16 години. Продължаваме с централния защитник на 18 години Лукас Илиев, който е в Академията на Славия Прага и би трябвало там да се развива добре предвид, че Славия Прага в последните години е клуб, който наистина прогресира и като изяви, пък и би трябвало да разполага с добра академия. Предполагам, нямам представа иначе. Дарко Илиевски пък е на 26 години, т.е. Той, той е доста по-възрастен, централен защитник, играе за македонския струга. Пазарната му стойност неофициално е 175 000 евро, висок 190 см. Не е национална на Северна Македония, така че а, говорим за футболист, който наистина има доста мачове и също по някакъв начин може да бъде а, използван, ако бъде преценено. Константин Лачезар Йорданов е на 20 години, централен защитник, играе в Германия за състава на ЛСК. Ханза и Лука Стоянович на 25 години е ляво крило, играе за сръбския злати бор, оценен е на 100 000 евро, като дори успях да открия, че е минал през Левски лом преди няколко години, така че той си има сериозна връзка с България. Има и много други имена, сигурна съм, че някои хора могат да се включат в коментарите, да изпират много други такива, дори от Испания, от Италия, от Франция, момчета на по 15, 16, 17 години, които те първа там играят с двойно гражданство, са могат да играят за България в бъдеще. Да се надяваме, че това ще се случи и така ще имаме още наистина по-голям извор от таланти, още по-голям списък, от който и националните селекционери, дали Кръстайш, дали хората след него, ще могат да избират и че тези момчета ще играят с желание за България и чрез тях ще постигаме а, успехи. Пак с уточнението. Не е ясно дали всяко от тези момчета има нужния талант, ще стане отличен футболист, заслужава да играе за България като качества и така нататък. Но все пак искаме да ви покажем всички тези имена, за да имаме представа, че в този толкова всестранно развиващ се свят, с толкова а, много бракове между хора от различни нации, от различни държави, които след това пътуват, остановят се на трето, на четвърто място, раждат деца там, след това тези деца правят семейства, това се случва последните 30-40 години. Толкова много вече са умешани нещата, българи могат да бъдат открити във всяка точка на планетата и. Тези българи имат деца, те спортуват, дори не се касае само за футбола и в други спортове отново можем да черпим таланти по този начин. Така че не трябва и хората, които ръководят спорта в България да забравят всички тези неща, защото един куп в други държави го правят дори в Европа, а, натурализирайки футболисти или използвайки тяхното гражданство, викайки за националните отбори, после се чуди, мах, откъде го извадиха той, а как стана супер играч. Ами ето по този начин. Тук приключва днешния епизод. Благодарим ви, че бяхте с нас. Не забравяйте да го харесате, да оставите вашия коментар, да го споделите, да станете наши последователи и до следващия път на Борда Гейм да ви е било интересно.